Ето Ангел Джамбазки във Фейсбук. Той е написал разказа си за похода по стъпките на Тодор Александров в дните след годишнината от рождението на Иван Михайлов и преди тази от смъртта на Тодор Александров, пише Ангел Джамбазки в Фейсбук. Посетих две важни за великите водачи на организацията места. Това са параклисът Свети Илия до село Сугарево, където е погребан Тодор Александров и село Плетена, където преди десетилетия след 19-майския преврат е прехвърлен Иван Михайлов към Турция на път за Италия. Край Сугарево пристигнах след края на традиционния поход на ВМРО по стъпките на Тодор Александров. Там заедно с представители на БНС поднесохме венец на гроба на великия наш водач и засвидетелствахме непреходната си почет към паметта му и признателност към него. С председателя на ВМРО София Владимир Митов произнесохме реч, с която напомнихме на нашите съмишленици за величието на Тодор Александров и произведохме залп в негова чест. На следващия ден бях в село Плетена, където посетих местността Комитски бараки, заедно с структурите на ВМРО Плетена, Кочан, Сатовча, Петрич. Това място е от историческо значение за организацията. Тук през 1934 година четата на ВМРО Плетена пази Иван Михайлов при прехвърлянето му в Турция, след забраната на нашата организация и последвалото преследване на дейците й. Да отдадат своята почет към легендарния водач на ВМРО дойдоха лидерът на структурата ни в Петрич, Стоян Божинов и областният координатор на Благоевград, Вангел Тодоров. Истината е, че последните хора, които оставят да пазят Иван Михайлов и да се сражават за него, са от Плетена. И това е много символно. То е много важно за ВМРО и трябва да се знае, защото съчетава идеята за единен български национален въпрос. Тук не е важен въпросът какъв език говориш и каква вяра имаш, а дали си българин. Ако си българин, ти си с нас. В новата политическа история много пъти разни хора се опитаха да правят разделение, но това е въпрос за ВМРО. Това не е нашата тема. Достатъчно е да прочетем нашата история и да видим онези хора, бранили Иван Михайлов, какви са. Те са добри български патриоти. Вечна памет на Тодор Александров, вечна памет на Иван Михайлов. Да живее единното българско отечество от Охрид до Черно море и от Дунав до Бяло море.